подкрепата на Amerifreight Systems. Големия Христо Стоичков! Стотици българи се събраха в Чикаго за премиерата на биографичната книга на Христо Стоичков «Историята». Генерален спонсор на посещението на Стоичков в Чикаго е транспортната компания Amerifreight. На събитието, организирано от футболен фен-клуб Чикаго Редс, присъстваха редица популярни българи и близки приятели на футболната легенда. Човек е Ицо с една дума. Натурален. Друго не мога да кажа, но той си е такъв, той си е такъв какъвто е. Изненадата на вечерта за Стоичков беше появата на няколко негови съотборници от времето, когато Камата се състезаваше за Чикаго Fire. Реших да дойда и да уважа Христо Стоичков. Той за мен е една жива легенда, един голям българин, спортист и човек, който според мен всички българи трябва да го уважават, защото по целия свят наша страна се знае общо взето заради него, така че спортистите трябва да бъдат уважавани и най-вече Христо. А да го уважат, освен специални гости, бяха дошли и българи от цяла Америка, като Борислав и Николай, които са карали 6 часа от Детройт. Стоичков е човека, който ме запали за първо футбол и после Барселона. С много старание и усмивка Христо Стоичков раздаде стотици автографи и се снима с всеки, не само на представянето на книгата, но и часове по-рано, в малко българско училище и шоурума на Валда USA. Но съм щастлив, че в тази телевизия ми дадаха една голяма възможност. Най-ентусиазирани бяха най-малките почитатели на легендата, които са тръгнали по неговите стъпки. Като Жорко, който прекара миналото лято на спортен лагер в Барселона. Спомням се, правиха ни проекти с него при няколко години, ама не мислих чак да го видя на живо. Над 2000 копия на изданието, които тежат тон и половина, пристигнаха в Чикаго специално за събитието. Земният характер на Ицо, както го наричат близките, го прави толкова обичан. Весел, много е добър и е весел. Весел и още от първи път, като се запознаваме, станаме някак си много близки. Точен, весел, земен, истински. Историята на Стоичков е като легенда на сбъднатите мечти. Днес за автограф се нареди и Косю Стойков, с който са играли заедно преди 30 години в Харманли. Променил ли се Христо Стоичков за тези години? За мен не се е същия. Четох е веднъж, втори път и трети, когато се наложи, просто това е удоволствие. Невероятна вечер. Искам да благодаря на всички хора, на организаторите, които направиха това мероприятие. Страхотно. Просто видях и нещастливи хора, видях и нещастливи и горди хора. С подкрепата на Amerifreight Systems.